се радваме, че Travel Academy за четвърти път избра Рило Правец Резорт като домакин на своето събитие и се надяваме да продължим и в бъдеще тази съвместна работа. Едно от добрите места, където хората професионалисти могат да срещнат други хора професионалисти и да си говорят непосредствено и без официалности, може би толкова много, за най-важните и насъщни проблеми, с които всички се сблъскваме в работата. Така че за нас това партньорство е особено ценно. Мислите за Travel Academy 2017? Мисля, че такъв формат е много важен за България и особено в областта на IT технологиите е важно да се разбере къде отива света и как нашите travel агенции и компании могат да следват тези трендове. And I was also surprised about this big agenda dealing with the different topics of the tourism industry, sustainability, but also topics of digitalization, of new business ideas. So I'm really looking forward for all these interesting topics today and tomorrow. So what do you think of the event? Very good. Yes, I think it's a very good idea to get the travel agency community together. I actually think it should happen more often, and yes, because I think it's really important to exchange ideas and visions and information.